Служителите на ЧЕЗ Мирослав Петров и Борис Божидаров отиват в село Беглеш, за да спрат тока на Милчо Иванов заради неплатена сметка. Прекъсват захранването от външното табло и тогава се появява Милчо Иванов. Отдалеко се развика първо. Дойде при нас, в следващия момент той извади пистолет, зареди го, насочи го и каза: пусни ми тока. Какво мога да направя в този момент? Пусна го. Борис Божидаров е с гръб към разярения човек, но е сигурен, че той е извадил пистолет. Се чу как го зареди, вкара патрона в цевта. Намираме Милчо Иванов в къщата му в село Беглеш. Той твърди, че няма пистолет. Признава, че има ловна пушка, но не е заплашвал с нея никого. Никой не съм нападал, никой пищова не съм водил. Това е някаква диверсия, която искат да ме нощат семейството. Милчо Иванов признава, че не може редовно да си плаща сметките и му спират тока 3 пъти от началото на годината. Затова поискал от служителите на ЧЕЗ разбиране. Аз си помолих и чисто и просто викам, имаме малко дете, което трябва да се пере, да се това. И съм ги помолил чисто и просто човешки да не откачат тока. 5 пъти откачат тока. От ЧЕЗ признават, че при подобни случаи напоследък все повече хора ги заплашват с физическа саморазправа. За пръв път обаче някой вади пистолет.